Постното днес е доматена супа с фиде. Нарязва се кромит лук и малко чесън. Това, че лука е червен, е без значение, просто нямах бял. Загрявам мазнина, слънчогледово олио или зехтин и на бавен огън под капак оставям за няколко минути да се задушат зеленчуците. Тънкостта тук е в запържването на фиде. Това ми го показа един мексиканец. Така няколко снопчета фиде ги натрушавам на дребно и слагам и в продължение на 2-3 минути на бавен огън изчаквам леко да порозовеят. Това е много важен момент за вкуса на супата, който я прави невероятно. След това един буркан домати, пасирани или кълцани, се слагат в тенджерата. Заливам с около литър вода, според това колко искам да е гъста супата. И така на бавен огън варя не повече от 10-15 минути, тъй като доматите са консервирани, не е нужно да се варят дълго. Идва ред на подправките. Магданоз, любим на всички, и малко захар. Посолявам и слагам магданоза. Накрая аромата идва от босилека, в случая в сушено състояние. Вари се още няколко минути и супата е готова. Добър апетит!